В тази кризисна ситуация смятам, че това е едно предложение, което е наситено с големи отговорности и го приемам наистина с, от една страна, съзнание за оценката, от друга страна наистина като предизвикателство, защото никога няма да мога да бъда Цветанов в парламентарната група. Вярвам, че в рамките на моите възможности ще търся консенсуса, ще търся устойчивото парламентарно мнозинство, което е изключително важно, за да функционира правителството и което е изключително важно, за да покажем наистина стабилност в държавата. Вярвам, че търсенето на едно поведение, което е без агресия, ще даде друг облик и на парламента. Изключително важно е това да покажем като модел за поведение на цялото общество, в което, за съжаление, агресията напоследък в различни аспекти взема превес. Това е моята амбиция. С диалог. Коалиционен партньор. С диалог имам добрият пример на досегашния председател на парламентарната група. Ще залезти господин Цветанов в комисиите? Това предстои да бъде обсъдено. Как мислите да работите с опозицията? Надявам се в търсене на устойчивите решения в интерес на българските граждани. Тогава разчитам тя да бъде наистина добър коректив и отговорна опозиция. Промяна на поведението на парламентарната група ще има ли? Поведението на парламентарната група на ГЕРБ се определя от поведението на политическата сила, която представляваме тук, и отговорностите, които сме поели от българските граждани. В този смисъл ние няма да промениме своето поведение, защото ще бъдем последователни и ще изпълняваме програмата, за която сме информирали гражданите, че мандата ще реализираме. Получихте ли широка подкрепа от вашите съпартийци в парламентарната група? Разчитам на тази подкрепа и трябва да се боря за нея ежедневно.